И здравейте хора, аз съм Златко, днес ще играем тази пак и заедно ще играем Geometry Dash. Надявам се да минем това ниво, а шанс е 0,000,001 да го минем, а даже не знам как минах в сеси. Next 4 ще се опитам и тук колкото мога. Аре, тук малко да опитаме. Брат, ма то заскача си само. Брат, много ми лагва. Честно, много ми лагва. Натиснам го, човек. Натисням го. Брат, скачам! Спамя. Аз съм горга, не мога да стигне до гарната част. Ето това е гарната част. Мисля, че направих нов рекорд. Да, нов рекорд! Не, 31% Nexafor! 31%. 31% Nexafor! О, купстеп. Колко ще си колко? Сега бях 16. Проверявам се 16. Брат, аз спамя! Не. Ще видя по-лесно да игра. Като... Примерно не е това ниво. Като Deadlock е. Е това. Не се рейзва. И понова. Също сега не ми рейзва. Брат! То всичко ми лагва, бе! Много ми лагва! Брат! Много ми лагва! Лагва ми много! Брат! Това си опите вече полудявам. За всичките силите се опитам да ги направя правилно. Как? Говори си с глава на ловилето да видя как умря. Не знам на този тъпа, нали? Помисли, че ще мъря. Не, по-добре дори Next 4 да играем. Така, само искам да кажа, че не вярвам, че ще мога да мина рекорда. Само тук. Не честно. Това са гамонетка, преди не знам как се взема. Ще се опитам да я взема, но искам да е такова. Да видя дали знам как да я взема. Или просто съм тъп. Не знам нищо. Брат! Знам вече кой е. Съм тъп. Брат, аре стига! Махни и ти веднага,
No se enojan, no se enojan. No. Это камера. Sen onu yapalım. Messi! Так, надо часы. Врата сейчас. Не знаю, как она. Просто проблема часа. Yes! Не! Браво! Та-та-та! Эй! Эй! Не. За что трудно? Да, Мраза тата. Не! Карика шит. За страса забил. What the fuck? Брат! Не знаю, Не. За кой път умирам там? Причем да си някакво просто те off everything. Но как минах самозванца. Те също не съм такива 15 минути.
брат, не знам, ще игра онлайн игра. Топ. Не искам в някакви... What the fuck, това е, йоу! Това е мега добър твърст. Не си искам да това. Нормално. Чакай! Искам да мина просто. Аз разбрах как се прави. Браво! Браво! Как да го взема? Това не ми дава, бе! Това не ми дава да взема от тук, като трябва там. Това е лакъм! Реци, плей. Как ти взема от тук да ма замина, бе? Ти си... Ти са пардолен! Tapadão! Não, човек! Тя не то те не може да види! Това човек? Къпта? И къпта? Мами. И какво мами? Хайде кажи. Какво има? Какво има? Кой е това там, бе? Аз нещо правя ли тук, бе? Аз нещо тук правя ли? Цялото не можем сами или само. Това е само цялото ми. Цялото няма сами само я това. Изи. Не му не чехи. Яса. Аз се редатираха. Брат, нямато граждан. Аз къде са, бе? Ето ма. Чай да го взема това. Къде ще знаха?
Какво? О, по-хубаво. О, yes! Така. Това беше всичко от мен. Чао, хорица!